Здравейте! Казвам се Теодора, на 54 години. По професия съм зъболекар. С Крис се запознах по линия на друга програма, но в един от разговорите ни той спомена, че се занимава напоследък с мобилност, обучава се в тази насока. Има клиенти, с които работи по подобряване на тяхната мобилност. И така се породи в мен идеята да започна с неговите тренировки и програмата, която предлага. За себе си мога да кажа, че ежедневието ми е свързано предимно с седяне на едно място. Работният ми ден е от 8:30 до 5 след обед, по-голямата част от който преминава седнала. И с годините забелязах, че не само възрастта, но и това обездвижване през деня започва да оказва лошо влияние върху начина, по който чувствам тялото си. И обездвижеността става все по-голямо. Започнах да усещам как обем на движение, дали ще е в краката, в ръцете, няма значение в коя част на тялото, става все по-зле. Споделих тези мои не толкова притеснения, колкото наблюдение с Крис и реших да се присъединя към неговата тренировъчна програма по мобилност. Нещо, което страшно много харесвам при него е, че начинът, по който работи, е научно обоснован, не е просто от неговия личен опит, е стъпил добре на тренировъчни програми, през които той самият е минал и ги обогатил и с нещата, които той самия е изпитал върху себе си, и се получава една много добра информационна система, на която аз мога да разчитам. И всъщност това ми дава някаква сигурност, че нещата, които идват от негова страна, ще са полезни за мен. Също така добре е, че програмата е индивидуално направена, не е просто да, това е добре като цяло, спрямо обема на движение, който аз в началото на програмата съм имала. И в момента, в който аз сетих, че упражненията ми стават лесни, той винаги намира нещо, с което да ги направи по-сложни, по-сложни и по-сложни. Не е просто да буксувам на едно място и да няма някакво развитие. Другото, което е, че да, можем да говорим за някакви съвети относно храненето и други неща от негова страна, които да имам, но като цяло не е от хората, които започват да препоръчват добавки за това или за това непрекъснато. Просто по-скоро говорим на темата здравословен начин на живот, режим, свързан с сън също, което също е много важно, и като добавка на това и тренировките. Просто е начин на живот, който може да бъде променен, базирайки се на научни изследвания. Затова от моя страна съм безкрайно благодарна за всичко, което получавам от негова страна, за вниманието, за подкрепата, за разговорите ни, които имаме всяка седмица, където аз мога да си помрънкам, ако някъде нещо не е добре, той съответно да ме окуражи. И съответно абсолютно биха препоръчал програмата на всеки един човек, който има нужда да първо да раздвижи тялото си. Второ, дори да се чувства добре, да подобри своята мобилност, защото винаги има накъде повече да се желае.